betfairpoker.com. Exclusive online partner of the WSOP Europe. Здравейте, разговарям с Мартин Николов, един от деветимата класирали се на финалната маса на Balkan Poker News Challenge. Мартина, как се чувстваш? Чувствам се отлично. Това ми е първата финална маса на такъв голям турнир и съм в кондиция и съм готов за победа. До момента как оценяваш играта си и какви смяташ, че си шансовете за финалната маса? Ами, сядайки днес при последните 14 човека, бях останал с 80 000 чипа и виждах, че ще ми бъде тежко, но направих два дабл апа. В момента съм с над 200 000 и мисля, че имам сериозни шансове за първото място. Мисля, че има изявен фаворит на вашата маса или всички деветимата са с равни шансове? Не, мисля, че абсолютно всички са с равни шансове на финална маса. Играта е много трудна. Специално много добро впечатление ми прави този англичанин, на който е, Ричард Лапуот, ли как се казваше. Играе много добре и е направил доста голям стак, но мисля, че всички са с изравнени възможности, така че само картите ще покажат.